Fun Life на тема психология на бедността. Защото, скъпи приятели, вече знаете моето мнение, че в света има единствено две мантри и две афирмации за изобилието. Пари има или пари няма. И повечето от вас по цял ден цикличните мисли, знаете, че ние имаме между 60 000 и 80 000 мисли всеки Божи ден. За съжаление, те на 95% абсолютно се повтарят. Така че това, което вие мислите ден след ден, става така наречената от мене мозъчна дъвка. И тази мозъчна дъвка, всъщност вашите мисли, предизвикват съответни емоции и съответни реакции. И начина, по който вие се чувствате спрямо финансовото изобилие и парите, емоциите, които имате, когато виждате богати хора, действията, които вие предприемате, дали избягвате разговори за пари и възможности да придобиете пари, това всичко определя доколко вие сте финансово изобилен. Здравейте на всички, вълшебна вечер, напишете добър вечер Стояна, напишете откъде се включвате, задавайте вашите въпроси, много интересен лайв, защото вече ви казах на едно от кратките видеа, че представете си, че съберат всичките пари на тази планета. Ние живееме на една много изобилна и богата планета. Не знам дали знаете. Но ако вие излезете на улицата в голям град и сметнете стойността на всички автомобили, които преминават, стойността на всички сгради, които вие видите, вие ще разберете, че наистина пари има. Пари има, само че тези пари по някаква причина не са във вашия джоб, не са във вашите ръце. Защо така? Защото, скъпи приятели, ако събереме всички пари и цялото финансово изобилие на света, и някой вземе и го раздели поравно. На всички хора ги разделят поравно тези пари. Искам да ви обясня, че само за ограничен брой месеци отново ще се получи това, което в момента всички наблюдаваме. Само 10% от хората в света са богати. Всички останали не могат да се нарекат богати. Хората вече и средна класа няма. Всички останали просто оживяват. Здравейте на всички, добър вечер! Защо се получава? Напишете ми в коментар, защо според вас дори всички блага на света да се разделят поравно между всички, за отрицателно време отново богатите ще забогатеят, а бедните ще обеднеят. Защо? На какво може би се дължи това? Според мен това се дължи на начина на мислене. Здравейте, Стояна, здравейте на всички в лайфа, добър вечер. Искам да ми отговорите, защото аз ще ви задавам въпроси, които целят да променят всъщност вашето възприятие. От Чикаго, здравейте, от цял свят ни гледате, благодаря ви, представете се, кой сте ви, откъде се включвате. Вече знаете, че ние имаме най-голямата вайбер общност в България с над 6300 човека в нея и в момента провеждаме безплатен маратон на благодарността от 24 видеа. Маратона ще продължи 50 дни. Също така имаме една от най-големите телеграм общности в България. 4600 човека са в нея. Така че в момента около 11 000 човека заедно провеждаме маратон на благодарността. Може да се присъедините в нашата Viber общност или в нашата телеграм общност. За да започнете, това е подарък от мен за вас, силата на благодарността, защото един от начините да излезете от това мислене на мизерията е да започнете да бъдете благодарни за всичко, което вие имате във вашия живот. Мисленето на хората, точно така. Добра петъчна вечер, чудесно завършване на седмицата, да те гледа и слуша човек, бъди здрава, благодаря ви, скъпи хора. Защото богатия мисли управлява парите си. Точно така, за това искам да се замислите върху това нещо. Защо богатите забогатяват, а бедните обедняват? Днес ви бях пуснал един кратък рилс и някакъв господин беше написал: богатите само това гледат, да вземат паричките на бедните. И аз, нали, исках да му напиша, че това са ограничаващите вярвания, по които той продължава да живее и така ще бъде. Но се въздържах, тъй като днес точно за това ще говорим.
Николета казва, на тяхното мислене и вяра, че заслужава. Точно така. Смятате ли, че богатите хора са лоши хора? Я ми отговорете в коментар. Защото когато говорим за пари, хората изпадат в ступор. Например, много често в България едно от нещата е, че хората, които се мислят за духовни, те всъщност отричат парите и материалните блага. Но аз искам да ви обясня, че ако ти отричаш материалното, ти отричаш една част от себе си, ти отричаш материята. А всъщност не можеш да си духовен, ако ти не си материално добре. При никакво положение. Не, добре. Искам да ми обясните, вие смятате ли, че богатите хора са лоши хора? И лошо ли е да си богат човек? Айде, правиме коучингов въпрос. Колкото по-активно ми отговаряте, толкова по-ценен ще бъде този лайв за вас, защото ще ви дам практически насоки. Защо вие към момента нямате парите, които вие смятате, че заслужавате? Защото, скъпи хора, аз познавам много талантливи хора, които имат много знания, много голямо сърце, талантливи хора, които изключително много са направили за обществото, например, и тези хора тънат в мизерия. Сигурно и вие познавате професори, например, или такива изпълнители на народни песни, някакви супер талантливи хора, които обаче не може да се каже, че са успяли хора в материално положение. Не богатите са богати финансово и духовно. Не всички богати са богати и духовно, но като цяло това е свързано. Не са лоши. Добре. Сега, първо да започнем от това на какво се дължи всъщност успеха в живота. Вече знаете, че един от основателите на коучинга, Томас Леонард, 1970 и някоя година, извел моята любима формула на успеха. И в тая формула на успеха човека казва много ясно, че само 10% от твоя успех зависи от знанията и от твоите умения и от това колко си талантлив. Много хора си мислят, че 99% от успеха е талант, нищо общо. 1% от успеха е вашия талант. Пак ще ви дам пример. Има много известни певици, например, моята любима Мадона, която не ми е талон за талант. Разбирате ли, скъпи приятели? Много е важно да се разбере, че само 10% от вашия успех всъщност зависи от тия дипломи, които имате. Кой от вас има 50 дипломи плюс и още не може да направи някакви действия? Колко от вас има 3 висши образования и все пак работи на работа под 1000 лева? Напишете ми, за да разберете, че не единствено знанията и талантите са достатъчни вие за да успеете в този материален свят. Това е много важно, защото хората все още тънат в това, че аз трябва да имам 1000 дипломи, аз трябва да имам 3 висши образования, мене не знам си кой трябва да ме признае. Искам да го разберете това нещо, че под 10% от вашия успех всъщност зависи от вашите дипломи, от вашите таланти и изобщо от тия знания и умения, които вие придобивате. Само 10%. Не може да се каже, че всичките богати хора, всичките са талантливи, изключително интелигентни и образовани. Съгласни ли сте? Даже повечето богати хора изобщо не са нито образовани, нито интелигентни, нито талантливи. Обаче има други неща, които определят успеха. Не е супер, са си богатите, подредени, дисциплирани и отзивчиви. Ми не винаги богатите са отзивчиви. Също, това е едно от ограниченията. Не мисля, че всички са умни. Точно така, имат самочувствие и увереност. Напишете ми вие според вас на какво се дължи това, че има хора, които печелят пари и са добре материално. Има други хора, които наистина са много интелигентни. Има хора, които много добре пишат, хора, които много добре свирят, хора, които много добре преподават или много, там не знам, спортисти, ето български спортисти. Има много добри, които не са богати. На какво се дължи според вас? Казахме, че според формулата на Томас Леонард, която аз обожавам, само 10% от всичко се дължи на вашите таланти и образование. Даже имаше една картина, която много хора смятат, че подигравка, някакъв, който рисува дръскотините, моите деца 1000 пъти по-хубаво го нарисуват според мене и си ги продават тия картини за между 85 милиона и 175 милиона, което за мене беше шок.
Също така има един художник, който е нарисувал един черен кръг и е продал този черен кръг за някакви милиони, милиарди. Аз съм в шок, но човека е продал един черен кръг, нарисувал. И не може да се каже нито, че е много талантлив, не може да се каже нищо, че е много общителен, примерно, обаче той по някакъв начин е продал тази картина, както се оценява, да. Напишете ми, както се оженят. Не всичко е до женитба. Значи, вие ако чакате единствено на женитбата да ви направи богати, вие сте един човек, който разчита на външни обстоятелства. И когато дори да се пробутате, дори да се ожените за някой богат, той може да ви бие шута всеки един момент. Това как се оженил, с кой какъв секс си правил, това не те прави богат човек. Разберете, че промяната е отвътре навън. Престанете с тия стереотипи, аз да се оженя, аз трябва да правя уникален секс, няма такова нещо. Ти трябва да работиш върху своята личност. Вместо да правите вашите мъже богати, станете вие едни богати жени. Вместо да гледате как да манипулирате вашите партньори, станете вие едни богати жени, например, които могат да постигнат и да си купат всичко. Добър вечер на всички. Темата е така малко, доста интересна. Ще се радвам да ми споделите вашите виждания, защото пак ви казах, има художници, които според мен лично са много, не бих ги казала чак некадърни, но не мога да оценя, не мога да дорасна до това изкуство. Някакви там драсканици ги продават за милиони, например. На какво се дължи това? А ние се наблюдаваме българи, които са много добри изпълнители, художници, писатели, професори, певици, които пеят в физкултурни салони. Разбирате ли, те не могат да стигнат до някакво нормално ниво, да кажем. На какво се дължи това? Радвам се да разбера, че нещата са свързани. До сега имах огрисение, че съм алчна. Не, не си алчна, екстра си гапка. Нормално е да си здрав, богат, красив и щастлив. И да обичаш. Образованието не е определено, нужно е да намериш призванието си. Ами да, по принцип е вярно, но има много хора, които са си намерили призванието и въпреки това не могат да вземат достатъчно пари от това призвание. Знаете колко учители има, които си обичат децата, които учат, обаче въпреки това работят на 1200 лева. Защо тези хора не могат да изкарат достатъчно пари? Айде вие ми обяснете, като са си намерили призванието. Или други хора, намерил си призванието да е художник, обаче не може да си продаде картината за повече от 500 лева, примерно. Защо става така? Нали за това говориме? Какво всъщност мене ми пречи и коя е тази психология на бедността, която ме държи в този кълъп? Аз съм убедена, че вие познавате много, много богати хора, които не могат да се похвалят с много таланти, например. Не може да кажете този човек колко е красив, колко е харизматичен, колко е талантлив. Нали така? От друга страна, има бедни хора, които са изключително и красиви, и харизматични и могат да правят нещо, имат таланти. Така че образованието, казахме, че е само 10% от вашия успех. Много коментари имам. Вярват си в добрия смисъл, да, както се оценява точно така. Много коментари има, може би няма да мога да ги прочета всичките. Креативност и вяра, че се заслужават. Самоувереност, добра самооценка. Точно така, защото този художник, който е нарисувал един черен кръг. И всички са му казвали, абе ти си идиот пълен. Погледни какво си нарисувал, това за нищо не става. Човека не има обръщал внимание, обаче в тълпата се е появил един и казал, аз разбирам колко ти добър художник си, какъв си невероятен творец. И твореца казал, ето един адекватен човек, всичките вие не разбирате от изкуство, всичките вие, всъщност няма нужда да ви обръщам внимание, защото вие не разбирате от моето изкуство. Тоест човека цени себе си. Сега доколко е талантлив, това вече могат творците да го преценят. Аз не съм тук критерий за художествена самодейност. Така. Пишете вашето мнение, защото това много ми е било интересно и винаги много ме е вълнувал този въпрос. Преди 10 минути получих гривната ти за изобилие и лайфа е по поръчка. Точно така, освен гривната за изобилие, поръчайте си феноменалната ми книга,
която се казва «Живей в изобилие, енергията на парите», защото вътре, аз ще ви пусна линк, има цяла система, тя е много дебела книга, около 200 страници, вътре има цяла система за преработка на тези неща, които ще ги говорим тази вечер. Но още по-добре се запишете, сега започва след няколко дена моята академия за финансово изобилие, защото има много неща, върху които да работиме вътре с страховете, ограничаващите вярвания, кармични преработки, семейни сценарии. След малко ще ви кажа голяма част от тях. Но в момента искам да ви попитам дали знаете каква е формулата на успеха и да осъзнаете, че единствено 10% от вашия успех зависи от това колко вие сте талантливи и образовани. Едно време, нали, имаше такова нещо, очи за да не работиш. Чували ли сте го това, очи за да не работиш? И какво стана сега? Всички се изучихме с по 2-3 висши образования и работиме. Обаче колко от вас са богати и щастливи? Аз винаги съм изкарвала парите си с голям труд, ами това е ограничаващо вярване, разбира се. Знаете, че има хора, които с малко труд изкарват много пари. Нали така? Винаги съм имала нужните пари, но парите при мене не обичат да остават. Инвестирам ги и ги харча и така съм отново във филма труд. Има и по-лесни начини да се живее, не всичко е къртовски труд, но това са ограничаващи вярвания, с които ние ще работим в тази програма. Добре, дадох ви примера за художника, който чрез някакви драсканици изкарва 85 милиона. В същия момент ние познаваме български художници, които наистина според мен лично живописци са на световно ниво, които взимат 200 до 500 лева за картините. Защо се получава така? Къде е разликата? Много от вас ми написаха самочувствието. Втората част от формулата на успеха всъщност е, че 10% казахме първата част, това е моите таланти, познания, изобщо образование. 40% от моя успех зависи от това какво аз мисля, от моите вярвания. Дали аз мисля за себе си, че съм някакъв посредствен художник или посредствен писател, дали мисля за себе си, че нищо не може да излезе от мене, това, което съм чул от майка си и баща си, дали мисля за държавата, че тук 5 лева не могат да се изкарат и изобщо бизнес в България не може да се прави, дали мисля за хората, че хората са зли, че те няма да купат моето изкуство, че няма да го оценят, или мисля на обратното. Защото вашето мислене формира, пак ви казвам, чувствата, които вие изпитвате, и ако вашето мислене на 95% е негативно и чувствата, които изпитвате относно себе си като творец, като работник, като човек, който може да изкара пари, са негативни, вие няма да направите крачката, разбирате ли? Вие няма да отидете на по-скъпо платената работа да си депозирате CV-то, защото вярвате, че вас ще ви отхвърлят. Разбирате ли, пуснете ми сърчице или плюшче, ако тази част от формулата я осъзнавате, че всъщност 40%, те са много повече от тези 10% за вашия талант и вашето образование. Начина ви на мислене всъщност формира действията и чувствата. Основно действията, които вие ще предприемете. Например, аз за себе си, ако смятам, че не мога да пиша книги, аз няма да напиша книги. Но тъй като аз знам цялата технология за пирамидата на архитектурата на личността, аз съм работила с моите вярвания за себе си, аз приемам себе си за гениален писател, аз продължавам да пиша книги и съответно, тъй като аз го вярвам, правя действия. Продавам ги тия книги чрез лайфове. Аз съм писател на миналата година и на тази година съм писател и будител. Точно защото аз по моята система, която ще преподавам сега в това новото обучение, съм преработила вярванията за себе си, ценностите, вярванията за света. Преработила съм моите навици, започнала съм да правя нови действия и в един момент в околната среда аз вече виждам как имам 12 книги, които са продадени като бестселери тотални в България. По същия начин, скъпи приятели, е за всичко. Просто вашата вяра за това, например, вие ако вярвате, че сте една прекрасна жена, невероятна, неустоима,
Няма значение на колко години сте и как изглеждате, защото познавате много жени, които нито са слаби, нито са млади, нито са според вас хубаво облечени. Обаче тези жени вярват, че те са подарък за мъжете, че са Божия дар на тази земя. И просто хората реагират на това, което те излъчват. Разбирате ли? Защото винаги ще бъде според вярата. Пуснете ми сърчице или плюсче, ако разбирате, че 40% от вашия успех всъщност зависи не от вашите таланти, не от вашите дипломи, не какво сте завършили, а от това, което мислите и вярвате за себе си. Това е много важно. Ние го изучаваме на пирамидата на Дилц, но сега в момента пускам уникално обучение за мисленето на богатия човек. Финансова академия за изобилие. Започваме само след няколко дена и вътре в дълбочина, изцяло върху тази архитектура на личността, работиме за аз концепцията. Кой съм аз? Аз вярвам ли за себе си, че съм гений, че съм прекрасна жена, че излъчвам, че света има нужда от мене, че всички чакат вас да напиша книга, да се появя на лайв? Или аз вярвам за себе си, че аз съм някакъв лузър, че аз съм някакъв нещастник, че аз не мога да направя крачка. Защото в основата на това, което аз вярвам за себе си, аз ще правя или няма да правя действия. Ако вие имате ниска самооценка и лоша аз концепция, вие няма да направите действията, за да започнете да се само презентирате правилно, да си поставите искане за хубава цена, хубава заплата, високо изискване, как да се държат хората към вас, разбирате ли? Последен шанс да се запишете на Аз съм всемогъщ, защото точно в момента това учиме. Личните граници и как аз да оценя високо себе си като личност, защото Аз съм всемогъщ означава аз си разрешавам. Моята аз концепция е достатъчно развита, за да мога аз да я свържа с моите ценности, с моите вярвания, за да преработя аз моите навици и самата аз да си разреша да имам повече. Аз ще си направя подарък за рождения ден. Браво, Кат! Пуснете ми сърчице или плюсче, ако разбирате колко е важна аз концепцията. Че само отвън, ако искате споредната диплома да си промените живота, споредния колаген да си промените ставите, споредната пластична операция да си промените външния вид, нищо няма да стане. А какво ще кажете за дразнещо самочувствие без покритие? Русалина, вас ви дразни самочувствие без покритие, защото вие не си позволявате да се само презентирате, само представяте. Когато друг човек ви дразни, да кажем, че ви дразни дебела жена, която си мисли, че е номер едно завинаги и ходи все едно всички дължат по 5 лева. Или ви дразни пиян мъж, който си позволява да ви говори някакви неща и да се само изявява. Или ви дразни някаква кака, която седи и ви дава тон в живота какво трябва или не трябва. Когато има човек, който ви дразни, трябва да си направите следното упражнение. Представете си сбора на човека, който ви дразни като образ пред вас. Затворете очи, вдишаме, издишаме и влезте в този образ. И ми кажете, този човек какво си позволява, което вие не си позволявате? Може би е свобода. Може би на този човек не му пука. Може би този човек си позволява да изразява себе си както иска. Всеки път, когато някой ви дразни във външната среда, това означава, че вие има нещо, което не позволявате на себе си и този човек е огледало. Този човек е вашия ангел, който ви показва какво всъщност вие не позволявате на себе си. Пуснете ми сърчице или плюсче, ако го разбирате това, защото, скъпи приятели, всичко, което осъждате в другите, всъщност е нещо, което вие не разрешавате на себе си. Арогантност, това означава, че на този човек не му пука, той не се съобразява с обществените стандарти. А вие най-вероятно сте възпитани като едно добро момиче, което се съобразява с абсолютно всичките стандарти. И искам да си отговорите на този въпрос. Ако вие си позволите да се държите на въпреки на обществото, ако вие си позволите да влезете в обувките на този човек, как ще се почувствате? Няма ли да се почувствате свободен?
Искам да разберете, че всичко, което осъждате, всъщност е едно огледало. Тези хора са ангели, трябва да ги благославяте, защото тези хора ви показват вие какво всъщност искате да си разрешите. Мене, например, изключително много ме дразниха меркантилните жени. Аз, като бях по-млада, понеже всичко сама съм постигала в този живот, всичко сама, и много ме дразнеше как може някой на някаква да й купи кола. Как може тая тук да се снима от не знам си къде? Честно ви казвам, много се дразнех, защото аз съм възпитана, ти трябва така, всичко сама. И в един момент, като разбрах, че понеже в НЛП това учиме, че тези жени, въобще тези мъже, те задоволяват някакъв първичен инстинкт, който не знаят как по друг начин да го задоволят. Например, жена, която се облича в червена рокля, слага си червено червило, демонстрира се, сексуална е. Тя, например, има такова желание да бъде видяна, да бъде харесана. Това е първичен инстинкт, това няма общо с секс. И в един момент, вие ако не разбирате първичните инстинкти на хората, вие го заклеймявате. Разбирате ли? А е много важно да си обърнете внимание аз какво трябва да направя за себе си. Може би аз трябва да се изразя. Например, ако ви дразни, че някой взима прекалено много пари за консултация или че някой си позволява да се пуска лайфове тук по 300-400 хиляда човека да го гледат и да му ръкопляскат. Може би вие имате нужда самите вие да изразите себе си. Просто не бъдете критичен, бъдете такъв любящ към себе си и просто се запитайте какво искам аз да изразя. Цял живот това правя, навъпреки, но ви разбирам за какво говорите. Ако желаете, запишете се на NLP или на Аз съм всемогъщ, може да си вземете и книгата Изборът любов, там също го обяснявам. Защото, скъпи хора, не трябва нищо да осъждаме. Всичко, което съществува, то има право да съществува. Дори и дразнещите меркантилни жени, дори и дразнещите арогантни мъже, всичките имат право да съществуват, защото те по някакъв начин задоволяват някаква тяхна базова потребност. Това е много, много важно. Сега, казахме до тук, възхищавам се на те, благодаря. Щом се възхищавате на нещо, това означава на мене, например, че вие имате пълния потенциал да достигнете това, което аз съм постигнала. Ако се възхищавате на някой, че изглежда добре, или че пътува, или че има хубаво семейство, или че пише добре, или че нещо друго прави добре, това означава, че вие самия имате този потенциал да го достигнете. Въпрос на време, защото в другите не може да видите нищо положително или отрицателно, което вече вие не го притежавате. Дори арогантен човек, дори сексуален човек, дори меркантилен човек. То всичко вече знаете по тая моята система за рефрейминга, че всяко нещо може да се обясни по друг начин. Например, този човек е много критичен, просто той има високи стандарти и обича себе си. Разбирате ли? Или тази жена е много меркантилна, всъщност тя се грижи за нейната финансова безопасност и в това няма нищо лошо. Толкова си истинска, Стоян, толкова ми помагаш, благодаря. Откакто те открих, опознах себе си, God bless you, благодаря на всички и вие бъдете благословени. Аз ти се радвам, добре, благодаря. Аз обяснявам на прост човешки език, че вие не можете да видите в другия нещо, което вие не притежавате. Например, когато Кристофор Колумб е открил Америка, не знам дали знаете, но местните индианци месеци наред те не са могли да видят корабите, защото в тяхната картина на света такова нещо като кораби няма. Както ние сега сигурно не виждаме извънземните, не знам. Но мисълта ми е, че вие не може в околната среда да видите нещо, което вие самите го нямате в себе си. Разбирате ли? Здравейте на всички, добър вечер! Пуснете ми сърчице или плюшче, ако до момента разбрахте, че само 10% от вашия успех се дължи на вашето образование, на вашите таланти, на вашите усилия. 40% се дължи на начина ви на мислене. Какво аз мисля за себе си, какви са моите ценности, какви са моите вярвания, защото това определя аз какви действия ще направя или действия няма да направя. Аз ако смятам, че някакво действие е безмислено, аз никакви действия няма да направя. Например, ако смятам, че никой няма да ми плати 3000 лева заплата, аз изобщо няма да хода да си пускам CV-та, аз ще си седа на тая работа,
за 1000 лева. Разбирате ли, скъпи приятели? Много е важно да ги осъзнавате тези неща, които са вече доказани в моята психотехнология. Точно това го учиме. Знаете, че съм фирма на тази година, на миналата година, за образование в България. Изобщо може да се доверите. Така, ако пък някой реши да ми дари или подари, приемам с радост, да. Вселената е изобилна и пълна, така че приемайте, скъпи приятели, ужасно си сладка и права. Седнала съм, ама иначе съм сладка, верно е. Пригръщам те и се гордея с академията, преоткривам себе си всеки ден. Благодаря ти, Нели, тя е една от първите ни треньори. Всичко това е факт. Това показва практиката, доказано, потвърждавам. Благодаря ти, Мария Роуз. Слагаме печата. Approved, доказано. И продължаваме нататъка. И всъщност, скъпи приятели, 50% от вашата действителност, дали имате или нямате пари, знаете ли на какво се дължи? Дължи се на хората, с които ви общувате. Вие сте средното аритметично на хората, с които ви общувате. Вярвате или не вярвате, вземете сега, извадете един лист, вземете една химикалка и сметнете заплатата на 5 човека, с които вие общувате. На вашия мъж, на вашата приятелка, на най-добрата ви колежка, с кой хората, които общувате. Разделете го средно аритметично и ще видите, че вие получавате точно средното аритметично на хората, с които общувате. Лошото е, че тези хора точно определят вашия начин на мислене. Това, което вие вярвате за себе си, това, което вярвате, че е възможно или невъзможно в България или в света, това, което вярвате, дали вие може да го направите или не го можете да го направите, това всъщност се определя от тези хора, защото те на техния личен опит ден след ден ви показват. Ето, този започна бизнес и фалира, другия започна бизнес и фалира, не мога да си платя тока, много е зле положението, виж какво става по телевизията. И то ви се набива. И всъщност тия 40% какво аз мисля за себе си, какви са ми ценностите, какво мисля, че е възможно, дали ще действам, дали няма да действам, кой съм аз като аз концепция, дори и вашите чувства, те се определят от това, кои са хората, с които ви общувате. Даже може да си направите още по-дълбок експеримент. Може да запишете какви са основните чувства, които тези хора чувстват. Например, дали са агресивни, дали са жертви, дали ви се оплакват. И после искам да ми кажете, ако примерно 4 от тия 5 човека са депресирани и апатични, вие няма как да сте жизнерадостен, няма как да сте благодарен, няма как да сте във висока вибрация. Знаете ли защо? Защото тези хора ви влияят не само финансово, те ви влияят на емоционално, мисловно, на всяко ниво. Абсолютно. Обществото от голямо значение. Точно затова ви каня в нашата VIP общност. Хората там смениха работи, започнаха бизнеси. Даже сега имаме супер оферта. VIP обществото го пускаме на 880 лева за една година. Цялата VIP програма вместо 1300 на 880 лева. И ви давам 11 маратона вътре. Значи те стават някъде около, не знам, 300-400 видеа за една година. Плюс група за подкрепа, плюс среща с мен всеки месец и среща обща коучингова с жени. Който се интересува, ние сме най-голямата менторска група в България. В момента сме 250 човека. Каня ви, може да се присъедините, може и на разсрочено плащане. Защото ще ви дам над 15-16 обучения вътре. Имате личната ми подкрепа, имате коучинг с мен и с жени. Това е нещо феноменално. Хората се ожениха, яхти си купиха, къщи си купиха, бизнес си почнаха, така че заповядайте. Ето затова обученията и менторите са важни. Браво, Нели, Канева, ето вижте хората какво казват. Убедих се, че 40% от успеха ни зависи какво мислим за себе си. Точно така, аз ви обясних, че има хора, дето рисуват някакви абсурдни картини и ги продават за 85 милиона. Сина ми ще го нарисува по-добре, дъщеря ми съвсем. Обаче хората вярват в себе си. Те имат само 10% талант, примерно, и имат такова някакво общество, което ги подкрепя и казва: давай, браво на тебе, ще ти се получи, на този човек му се получават крила.
и пуска някаква абсурдна картина, която да се продава за 85 милиона и я продава, нали? Разбирате ли? Това важи от Мадона като певица през разни абсурдни художници, важи за бизнесите, за всичко важи. Тук ви го обяснявам, за да разберете, защото повечето от вас живеят в тази парадигма. Аз трябва да уча още 30 сертификата, международен сертификат. Аз трябва езици да науча, аз трябва не знам си какво да отслабна, аз трябва еди какво си да се ожена, тук нали четох такви неща. А всъщност истината е много по-различна, че вие трябва да търсите общество и да промените мисленето си. Пуснете ми сърчице или плюшче, ако това до тук го разбрахте, защото системата е много важна да бъде осъзната първо, за да може да бъде променена. Вие нещо, което не осъзнавате, не може да измерите, вие не може да го промените. Вярвам, че заслужавам по-добър живот и правя стъпки. Какви стъпки правиш, Камелия? Какви точно конкретно стъпки прави? Защото всички ми пишете, аз много обичам себе си, аз правя конкретни стъпки. Добре, бе, къде, като си ги направил тия стъпки, къде си резултатите? Разбирате ли? Аз го казвам, за да може вие на базата да си теглите една черта и да си кажете, имам това, това е точка А. Обаче искам да стигна точка Б. Точно това ще правим на маратона за финансово изобилие. Промяна на мозъка, на невронните връзки, промяна в лимбическата система на моите чувства, които са предизвикани от конкретни мисли за парите. Отработка кармична на това, което моята родова система е мислила за парите, отработка на моето виждане кой съм аз. Защото ако вие не случайно непрекъснато ви вменявам, аз съм господар на собствения си живот, аз съм творец на собствената си реалност. Защото вие сте дете на Твореца. Господ не ви е създал вие да бъдете слуги на системата. Господ ви е създал, за да започнете вие да мислите разширено, да намерите божествената частица в себе си и да започнете да материализирате. Във вас живее Бога. Хиляда пъти съм го казвала. Господ не живее на някакъв облак. Той не е един белобрат старец, дето вика само как ще накажа. Разбирате ли? Защото тия стереотипи, в които ние сме отгледани, са много далече всъщност от това, което ние трябва да мислиме. Ето Нели Канева казва, бизнес коучинга промени изцяло мисленето ми, вече съм победител. Ако има такъв курс, запишете се. Има и бизнес коучинг, може да се запишете в момента. Изкарах NLP през април и след две седмици получих оферта за работа с заплата с 4-цифрена сума, по-висока от сегашната. Повярвах си и го позволих. Браво, Николета. Аз това казвам, че моите обучения правят чудеса. Всеки един от вас трябва да си постави за цел да мине. Аз съм всемогъщ. Да мине NLP мислене на победител, да се запише в VIP програмата и да мине констелации. Книгите са ясни, защото това, което аз давам, е практически пример как вие може да промените, как може да промените вашите невронни връзки и да почнете да мислите по друг начин. Вие не може да промените вашата реалност, ако не се научите да мислите по друг начин. Точно за това съм го направила новото обучение, което се казва Академия за финансово изобилие. Цената е безумно ниска, 280 лева, нарочно я намалихме да можете повече хора да се запишете. Защото, скъпи хора, аз не мога да ви направя богати, ако вие не възприемете основни постулати. Казвам, тръгнало, зареждам портмонето. Казвам, Стояна, вярва в мене. Да, аз съм богиня и започвам бизнес с немската компания. Браво! Много са примерите на хора, които си променили живота. И от бизнес коучинга, от коучинга. Вярвам, че имам талант, но нямам самочувствие. Стефания, запиши се в Аз съм всемогъщ. Хората, които в момента нямат финансова възможност да си купат тренинг 400, 500 лева, 300 лева, вземете си тренинга Аз съм всемогъщ. Последен шанс да го купите на тая цена. 30 видеа с 6 практики по 2 часа с жени, значи получава се нещо над 50 часа общо, го взимате за 128 лева. Това са 60 евро. Ако наистина обичате себе си, ще инвестирате, давам ви личната си гаранция,
че след този тренинг вие ще имате високо самочувствие, ще имате ясни лични граници и ще знаете какво искате от този живот. Разберете, че по принцип много съм ви дала и на безплатните, но човек ако не плати, той няма ангажимент това нещо да го направи практика в живота си. Ако вие 100 лева не може да похарчите за себе си, аз не знам какво да кажа. Добре, сега, пуснете ми сърчице или плюсче, ако до тук разбрахте концепцията на Томас Леонард за това как се формира всъщност успеха. Ето Милка казва, всички курсове променят живот. И да, запишете се и в нашата VIP група. Аз се записвам, пуснете линк. Ще пусна линк, просто това е нещо невероятно. Милче, запиши се и ти. Просто сме го пуснали на 120 лева. Цената му е 500 лева. Книгите за хората, които не могат да си позволят курсове. Просто при нас цените са безумно евтини за качеството. Знаете, че сме наградени с високата награда Grand Prize Universe в Виена миналата година за моята технология. Знаете, че сме фирма номер едно в България за миналата година и за тази в обучение изобщо. Така че за тези цени не може никъде да вземете нещо подобно като качество. Просто гаранция ви давам. Нито книгите, нито курсовете може някъде да ги намерите в това качество. Просто защото аз от любов към вас работим на безумно високо качество и безумно ниски цени все още. Но ще се коригирам. Така, факт, в момента, в който изберете правилния ментор Стояна, успехът е сигурен. Успехът ви е неизбежен, аз ви го гарантирам. Книгите са уникални. Добре, скъпи приятели, сега да пристъпиме. Има 5 закона, които искам вие да разберете. Защото хората, които всъщност нямат пари, хората, които страдат от безпаричие, тези хора всъщност имат първо ограничаващи вярвания. Какво значи това? Това означава, че ето, например, аз не заслужавам, аз не мога. Това всичко е детска позиция. Други ограничаващи вярвания са от рода на това: в България бизнес не може да се прави, не е безопасно ти да бъдеш богат. Вие ако осъждате богатите хора и смятате, че не е безопасно вие да сте богат, или че на богатите хора им се случват лоши неща, или че те самите са лоши, или че когато човек има много пари, той няма приятели, това са ограничаващи вярвания. Или че ако имате много пари, вашето семейство ще ви искат само пари, няма да ви обичат, или че вашите приятели ще ви напуснат или ще ви се промени живота. Ако вие имате такива ограничаващи вярвания, вашите ограничаващи вярвания са вътрешните закони, по които съществува вашето съзнание. И вашето подсъзнание ви пази. Когато получите много пари, вие веднага ги пръскате за нещо. Примерно ще се развали пералнята или трябва да ги дадете на някой назаем. Пуснете ми сръчице или плюсче, ако това ви е познато. Това е така, защото вашето подсъзнание всъщност започва да ви пази, тъй като вие имате ограничаващи вярвания и смятате, че парите и богатите хора са нещо лошо. А вие вътрешно не искате да мислите себе си за лош човек. Ако вие имате такъв вътрешен конфликт, вие богат човек не може да бъдете. И това нещо ще го отработиме на Академията за финансово изобилие. Ще ви пусна линк, така че може да се запишете. Първото нещо са ограничаващите вярвания. Знаете, че в Библията колко пъти е написано, ще бъде според вярата ти. Това, в което вярваш, вие го виждате, ние сме буквално коне с капаци. Винаги го виждаме и непрекъснато го преживяваме. Фокуса на внимание отива винаги да потвърждава това, което вие вярвате. И всеки път казвате, знаех си, много хубаво, не е на хубаво, знаех си, не знам си какво, или майка ви е казала нещо, или може би вие сте видяли богат човек да страда, или вашите са се развели заради пари, или може би някой не е бил щастлив като е имал пари, но това всичко са ограничаващи вярвания. Сещам се да ви споделя, малката ми дъщеря беше в дълбока депресия и по цял ден плачеше. Само от една консултация с Стояна всичко се промени. След края на консултацията очите й светеха и в нея имаше желание за живот и усмивка. Енергията на Стояна е много-много силна. Благодаря ти, Кате. Да, точно така е.
Затова призовавам хората, заповядайте в моите общности, защото аз там привличам хора на моето енергийно ниво и работиме много дълбоко и променяме буквално съдби. Имам въпрос, август месец, че мога ли да закупя книгата след като се прибера? Разбира се, ще ви кажа един телефон, на който може да се обадите. 0879-22-2036. На него Криси ще ви помогне за книгите. По принцип, аз на страницата не пиша и не отговарям на лични съобщения. На лични съобщения на страницата и в групите отговаря Поли. А Криси се занимава и е на телефона с вас. Аз съм много зает човек и нямам възможност на всеки лично да му отговоря. Вярвайте на Стояна, благодаря ти, Милче. Елица казва, много хубаво е, но още по-хубаво. Да? Ами точно за това този дневник, ето го, дневника на вълшебника, с симуронските практики. Толкова много хора ми казаха, че им е променил живота. Нали? Знаете, че трябва да зареждаме нашето портмоне, го зареждаме в контакта и винаги имаме пари. Ако искате още такива вълшебни техники, просто вземете си го този дневник, много ще ви помогне. Може ли да запишем телефона? Да, 0879-22-2036. Майка ми приживе, макар интелигентен човек, все си е повтаряла, че няма и не стигат парите. Правих и забележки. Казвам ви, че има само две мантри за пари. Едната мантра е има пари, другата мантра е няма пари. Утре целият ден наблюдавайте вие какво си казвате. Например, това е много скъпо, това не мога да си го позволя, как може да е толкова скъпо в магазина, тези са се побъркали, какви са тези цени. Всичко това вие казвате на Вселената, на системата, няма пари. Това е вашето водещо вярване и системата, Вселената, като една добра майка ви дава още поводи вие да мислите, че това е невъзможно и е много скъпо всичко и няма пари. Другия вариант е да мислите има пари. Вселената е изобилна и пълна с ресурси, навсякъде има пари. Нали ви казах, пребройте колко скъпи коли има по улицата, пребройте колко струват сградите, вие ще видите, че навсякъде има много пари. Въпросът е, че тези пари не са във вашия джоб, тези пари са в джобовете на другите хора, разбирате ли? Точно затова трябва да си промените мисленето, пари има много. Вие си избирате коя мантра по цял ден като мозъчна дъвка ще си въртите в главата. Има пари или няма пари? Я напишете мантрата, която ще започнете да си повтаряте. От това зависи всичко във вашия живот. Така, добре. Благодаря, Стояна. От 2020 година те следвам, аз от 2019. Благодаря, ние скоро ще станем на 5 години. Прекрасна, Стояна, много ти се възхищавам и ми пълниш душата, като следвам твоите обучени практики. Благодаря на всички. Който иска да си поръча кутията на щастието, вътре имам 12 авторски книги, които ще променят живота ви, много са важни. И сега може да се запишете на нашата VIP програма, в която в момента има 16 маратона допълнително. Има пари, точно така. Има пари, това почвате да си го повтаряте. Пари има навсякъде, много пари има, ама как може да има толкова пари? Как може да съм толкова богат човек? Просто направете го като игра, защото на вашето подсъзнание му е се тая, вие какви семена ще засявате. Няма пари или има пари, разбирате ли? Заведенията и курортите в България са пълни. Ама разбира се, бе, хора. Значи ние февруари месец, ваканцията на децата. И аз казвам сега, ще ходиме не в чужбина. Точно се бях върнала от Кения. И викам, айде сега да не ходиме в чужбина с децата, да отидеме тук на някакво скъпо спа, примерно да бъде. И звъна аз на най-скъпите хотели, всичко пълно, всичко пълно. Нямаше една стая, аз съм готова да платя 3000 лева, 4000 лева. Нямаше една стая свободна. И после си казвам, хората нямат пари ли? Имат пари. Всичките имат пари, точно така. Аз съм магнит за пари, имам много пари. Почвате това да бъде ваша мантра. Всеки път, когато си кажете, това е много скъпо, веднага започвате да се поправяте. А, има много пари, всичко е на пари, все по-хубаво става.
Точно така, това е на пари. Знаете вече от симуронските практики. Изгледайте моите видеа за симуронските практики. Много са хубави. Неизчерпаем източник са парите. Точно така, имам достатъчно пари, за да си купа всичко. Ма факт, наистина има много пари. Това, че в момента не са във вашия джоб, означава, че трябва малко да си промените начина на мислене. Поснете ми сърчице или плюсче, ако го разбрахте, защото искам да ви дам 5 основни закона на Вселената за изобилие, тъй като това ще ви помогне вие да излезете от тази стратегия на бедността. Защото много хора всъщност идеализират това да страдат. Смятат го, че са духовни хора, когато демонстрират колко страдат. Това, че вие страдате, вашето страдание не ви прави духовен човек. Прави ви глупав човек, който не може да разбере, че чрез страданието вие трябва да вземете някакъв кармичен урок и да промените действието. Трябва да сте благодарни на урока и да промените действието, разбирате ли? Освен това, много от вас имат скрита изгода да страдат от това, че нямате пари. Например, как да бъда щастлив, като майка ми всичките пари ги оставя на брат ми? Или как да бъда щастлив и да кандидатствам за нова работа, като мъжа ми, примерно, си има нова жена и преди 20 години сме се развели? Или как да бъда щастлив, когато еди кой си умря? Разбирате ли? Вие имате скрита изгода, защото когато спрете да драматизирате и да се оправдавате с това, че нещо се е случило и затова вие нямате пари, вие трябва да предприемете действия, да направите крачка напред, за да започнете да имате пари. Поснете ми сърчице или плюсче, защото много хора не осъзнават това, което аз им разказвам за скритите изгоди. Че на вас ви е изгодно да страдате и да сте жертва, тъй като взимате безплатни ресурси и съжалението на хората. Получавате внимание. На вас ви е изгодно да страдате, защото вие така си пестите енергия. Тъй като аз ако не се извинявам с това, че съм жертва и някой нещо ми е направил, ми аз ще трябва да тръгна да правя нещо, да правя планове. Разбирате ли, това за скритата изгода е много важно. Също така много от вас имат такива страхове, които всъщност ви предпазват. Имате страхове от рода на това, вече ви казах. Аз ако се променя и стана много богат, ми те всички ще ми искат пари. Всички ще ми искат назаем. Няма да ме обичат вече. Богатите и също плачат. Нали? Или ако аз избъдна мечтата и замина за Тайланд, тогава приятелите ще ми изоставят, например. Мислите, че ще бъдете изоставени за това, че вие се отличавате от племето и от стадото. Това всъщност е защото ние сме доскоро живяли в общности и когато ти не си прият от самата общност, тебе те отлюспват, това означава, че ти ще загинеш далеч от общността. И всъщност в нашата генетична памет все още ги има тези ограничаващи вярвания на тази общност. И ние мислиме, че ако си промениме вярвания, станеме богати, изведнъж нас просто ще ни махнат от общността. Хората са социални животни. Само че, скъпи приятели, ние отдавна вече не сме в пещерите. И времето, в което на нас ни пукаше за общностите, трябваше всичките да сме равни, отдавна е отминало. И в момента, скъпи приятели, вие трябва да инвестирате в себе си, да разрешите на себе си да разперите криле и да реализирате вашия потенциал. Защото това е единствения начин да покажете на вашите деца, че те могат да бъдат щастливи хора. На база на личния пример. Вие не можете да възпитате вашите деца, ако вие самия не сте един щастлив и реализиран човек. Колкото и да говорите на вашите деца, бъди щастлив, бъди това, прави онова, ако вие самия сте жертва на обстоятелствата, ако вие самия не сте реализиран и доволен човек, вие ще проектирате вашите очаквания върху децата. Ето, от мене се очакваше да хода на пиано, на спортна гимнастика, да хода на плуване, да бъда отличничка, да сбъдвам там всичките на целата рода, всичките неизпълнени мечти. И в края на краищата аз много на късна възраст осъзнах мене какво ме прави щастлива, защото трябваше да сбъдвам като дете някакви чужди очаквания. Разбирате ли, поснете ми сърчице или плюсче, ако осъзнавате, че вие сте господар на вашия живот и вие не може да възпитате децата си по друг начин, освен чрез личния си пример. Колкото и майка ви и баща ви да са ви казвали нещо, личният им пример в главата ви е водещо.
Стояна, следвам те от години, бях и на курс безценни знания. В момента, когато усетя, че нещо не е окей, веднага си пускам твое видео и всичко се нарежда. Бъди благословена, даваш толкова много в курсовете, че продължавам да осмислям. Благодаря ти, Вени. Ето, Венелина в момента завърши констелациите. Значи, начинът, по който аз предавам констелации с NLP, никой не може да ви научи така на констелации. И кармични преработки, и регресии, защото това е мой авторски метод. Благодаря ти много, Вени. Чакаме те на NLP. Ето, Катето казва, ама има и друго. Смелите си имат всичко. Факт. Въпросът е, че при много от нас хем има такова вярване, смелите имат всичко. Хем има такова вярване, не е безопасно да си смел и да си богат и да си живееш живота и да си развяваш байрака. И какво става? Сега тук имаме една мозъчна връзка, един център, който казва едното. Тук имаме друг център, който казва другото. И във вас се формира конфликт, разбирате ли? И вие в един момент това искам, в друг момент друго искам. Точно затова се запишете на това обучение, защото там ще работиме с нашите вътрешни конфликти, разбирате ли? Вие имате най-малко 27 вътрешни конфликта и противоречия, които спъват вашия живот. Например, искам да изразя себе си и да направя канал. Обаче в другия момент, какво ще кажат другите, и май не е безопасно. Искам да съм богат човек, обаче май не е безопасно да съм богат. Искам да си развявам там, да хода по света, обаче аз съм майка с малки деца и не мога да пътувам. Искам да излизам всяка вечер с приятелки, обаче аз съм омъжена. Разбирате ли? В един момент вие имате 27 минимум конфликта. И тук изтича вашата енергия, защото много от вас ме питат, що нямаме енергия. Защото ти си една мозъчна дъвка, защото в тебе има минимум 27 конфликта. Това са огнища тук от различни възбудени центрове в кората на вашия мозък. Разбирате ли? И тъй като вие имате такива вътрешни конфликти, възбудени центрове в кората на вашия мозък, които предизвикват различни чувства, вие в един момент сте един коктейл от различни чувства, емоции, мисли и вие се само саботирате точно по тая причина. Пуснете ми сърчице или плюшче, ако го разбрахте, защото много от вас не могат да си обяснат защо така се получава. Аз ви го обяснявам по научен начин. Уникални са курсовете, Престояна. Благодаря и аз ти. Благодаря, Гери Бръскова. Може при Гери, ако сте от Пловдив, да се запишете на констелации. Препоръчвам я. Тя е минала при нас обучение. Може ли пак да кажете кой е курса, в който се работи с вътрешните конфликти? По принцип работиме с вътрешни конфликти в коучинга, работиме с вътрешни конфликти в тренерска академия. Сега ще работиме в новото обучение, което започва за Академия за финансово изобилие. Също ще работиме с вътрешните конфликти. Защото това е такава базова тема, разбирате ли? Вие докато не разрешите вашите вътрешни конфликти, вие се само саботирате, защото вие имате две различни ценности. Вие имате две гледни точки, които ви се виждат еднакви и вие имате постоянен конфликт. Хем така, хем така. Ама защо не е така, защо така? И обикновено мозъка взима най-лесното решение, което до момента е правил. Например, вие като сте в стрес, най-лесно е да направите да запалите цигара, примерно това. И мозъка, може да имате други варианти, но мозъка винаги взима най-бързия вариант, когато имате конфликт на субличностите, например. Разбирате ли, много неща има като знание и аз ви призовавам лека по лека да започнете да минавате курсовете, за да ги вземете тези толкова ценни знания. NLP, коучинга, сега се запишете в Аз съм се могъш, само на 128 лева е много дълбоко знание, просто много дълбоко знание. Запишете се на Академията за финансово изобилие, сега започва. Есента се запишете на констелациите задължително, това ми е хитов проект. Академия за треньори, бизнес коучинг, точно така е, мила Стояна. И се стопираме сами от много приятни моменти. Аз ви обяснявам откъде идва. Къде сте чули някой да ви обяснява по толкова лесен и разбираем начин, защо вие се самосаботирате? Аз ви обяснявам, защото вие имате вътрешен конфликт. Ние имаме няколко различни субличности, имаме основна личност и няколко различни субличности. Ние имаме архитектура на нашата личност. И вие, ако не познавате вашите ценности, вашите вярвания, вашата аз-концепция,
Когато вие не познавате защо аз действам или не действам, какви са вътрешните ми конфликти, вие тогава седите като тая мишката в колелото и бягате, бягате и бягате и бягате от курс на курс, от книга на книга, обаче не осъзнавате и не разбирате какво аз трябва да започна да правя реално, за да променя моя живот. Ето, Катето казва, аз съм се могъше велик курс. Абсолютно. И е на символична цена. Просто е престъпление да не си го вземете. После ще бъде много по-скъп. Изключителни са всичките курсове, препоръчвам с две ръце. Благодаря, Ники. Вени казва, и в констелациите са засегнати вътрешните конфликти. Аз казвам, че моите констелации са най-добрият курс по констелации, който изобщо в света може да купите. Който изобщо в света може да купите, изобщо не преувеличавам, защото вътре са най-добрите NLP техники, вътре са най-добрите техники от регресии, вътре има толкова много, колкото вие в един курс, просто не може да го приемете това и да го разберете. Имате над 40 часа практика. Кажете ми, в кой курс сте били по констелации или по който и да е, имате 20 срещи по 2 часа, 40 часа практика, да излезете вече готов констелатор. Благодаря ви за прекрасните отзиви. Добре, продължаваме, скъпи приятели. Да, така, абсолютно. Вижте, хората потвърждават. Благословена Стояна, прекрасни книги, много ми помогнаха да опозная себе си. Благодаря, Ели. Преди NLP огромен саботаж. В момента и с треньорите съм топ. Благодаря ти, Ели. От септември продължаваме. Констелации, коучинг, аз съм се могъш. Румяна каза, точно днес отработвахме, защо нямам пари? По твоя неповторим курс основи на констелациите. Вътрешно вярване, което осъзнах благодарение на курса, точно така, който завърших. Всичко е толкова лесно обяснено по такъв начин. Благодаря за този курс. Благодаря ти, си една вселена от знания. Благодаря ви наистина просто, защото аз наистина толкова знания съм вложила и се старая да са максимално опростени за вас. Гери казва, Стояна най-добре обяснява знанията за себе, познание, себе, развитие, най-добрия курс по констелации. Благодаря ти, Гери. Препоръчвам Гери, който е от Пловдив и иска да си направи констелация при нея, нека и пише. Стояна обяснява сложни психологични състояния, процеси с прости думи, смилаемо и разбираемо за всеки. Благодаря, Кате. Добре, сега, първия закон, който искам вие да му обърнете внимание от законите за изобилие, това е закона за подобието. Което означава, че ние не привличаме това, което искаме, ние привличаме това, което съответства на нашето текущо равнище. Айде отново. Значи, закона подобното привлича подобно означава, че вие привличате не това, което искате във вашия живот, например, аз искам милиони, вие привличате това, на което вие просто в момента съответствате. Тоест, вие ако сте в момента в много ниски вибрации, осъждате богатите хора, вие ако не сте си задоволили базовите потребности, няма какво да ядете, не сте се наспали, базова потребност от сигурност не сте си задоволили, а искате милиони и милиарди, това няма как да стане. Вие трябва да се изравните, тоест първо да се почувствате първо задоволени базови потребности, след което да дигнете вашите вибрации. Вие не може от апатия изведнъж благодарност и божествена радост. То е цяла стълбица на емоциите, която лека по лека вие трябва да се научите да ги еволюирате. Разбирате ли? Няма как. Много от вас, между другото, правят енергийни практики. Например, и си мислят, сега ще направя една медитация за привличане на мъж или на пари и ще имам пари или ще имам мъж. А мъжа не се появява. Парите не се появяват. Знаете ли защо? Защото, скъпи приятели, състоянието, от което вие манифестирате, е много по-важно това от думите, които казвате, или мантрите, или молитвите. Разбирате ли, ние ще имаме скоро такъв курс. Невъзможното е възможно. Защото вие от състояние на апатия, изведнъж ако визуализирате нещо, без да сте изравнили своето емоционално състояние, вие не можете да привлечете това, което искате да манифестирате. Точно затова тези мантри, молитви, които се продават, визуализации, медитации, точно за това те не действат. Вие първо трябва да навлезете с благодарност, да не се чувствате гневни, да не се чувствате в липса,
чак тогава да започнете да манифестирате. Защото състоянието, в което вие манифестирате, точно преумножава състоянието, нали знаете? Това, което излъчвате, не ми се сърдете. Значи, който не може да го разбере, довиждане. Моя канал не е за всички. Тук е разни и сърдити, недоволни. Направете си ваш канал и си обяснявайте вашите неща. Аз тук такива работи не търпа. Най-важно е състоянието. Точно за това подобното привлича подобно. Ако вие сте ето тук сърдит, недоволен, нещастен, какво ще привлечете? Колкото искате, визуализирайте пари, купчина пари пред вас. Вие пари няма да привлечете. Благодаря ти, следвам те на млада възраст. Наближавам 60. Екстра сте. Няма такова нещо като голяма възраст. Ние сме едни души от светлина. Няма голяма възраст. Много са полезни, поучителни. Знам, на който не му е полезно, не му е поучително, не може да вземе тук максимума, не се мъчете, тръгвайте си. Защото така и така сърдитковците ще ги махнем от канала. Абсолютно вярно. Добре, продължаваме. Пуснете ми сърчице или плюшче, ако го разбрахте най-важното, че ние привличаме подобното и ние първо трябва да се изравним. Например, много от вас, например, тук много често ми казват: аз съм толкова извисен човек, манифестирам, слушам мантрите на не знам си кой си, всяка вечер правя не знам си какво, обаче около мене е пълно с жертви, около мене е пълно с агресори, около мене е пълно с лумпени. Значи, вие щом го казвате това нещо, или на мене всички ми завиждат, щом го казвате това нещо, замислете се съобразно първия закон, че подобното привлича подобно. След като привличате жертви, значи някъде във вас има такава частица. След като привличате зависници, значи има нещо във вас, което привлича такива хора. Да, сърдитковците имат скрити изгоди, но мене още не ме интересуват. Мисълта ми е цялата, че е начина, по който реагирате, вие привличате това, с което вие реагирате. И това е първия закон. Така, аз слушам мантрата на Bring me to the horizon. Добре, тръгваме, всичките сме за хоризонта. Добре, продължаваме. Втория закон, това е закона на причиното и следствието. Това вече много сте го чували, че няма как да посееш нещо и да поджънеш друго нещо. Ето, който сее ветрове, жъне бури. Нали, това го знаете. Значи, и ти си лумпен. Точно така. Точно това обяснявам, че подобното привлича подобно. И който обяснява на мене, всички ми завиждат, всички са не знам си какви, около мене само жертви, аз съм много извисен духовно. Не, ти си горделивец и това, което ти излъчваш, това е горделивост. Имам такъв лайф, между другото, на YouTube, който е безценен, който ви обяснява 16 причини за вашите страдания. И всичките тези 16 причини всъщност идват от горделивост. Вашата обида на някой, това е горделивост. Чувството за вина също е горделивост. Чувството за гняв също е горделивост. Изобщо много неща са, така че абонирайте се за YouTube канала и задължително го изгледайте това видео, направо ще бъдете в потрес. И ще ви преобърне живота, защото наистина болестите, от които страдаме, липсата на любов, липсата на пари, всичко това идва от дълбоко вкоренена горделивост. Това е от моя курс по констелации. Да, но как да се изравним? Това казвам, сваляне на горделивостта, благодарност и смирение. От тук почваме. Ти не можеш да влизаш в практики някакви, да манифестираш някакви неща, когато си горделив, когато си в злоба, когато си в гняв, когато си в обида на някой, защото ти всъщност ти излъчваш това чувство и ти ще го получиш обратно това чувство. Много пъти съм ви казвала, че вие дори когато давате пари, например жена проси навън, и вие ако и дадете пари от чувство на страх, да не би да станете вие беден като нея, вие си купувате с тези пари страх. Ако вие и давате от чувство на вина, че вие имате, а тя няма, вие всъщност си купувате още чувство на вина. Ако вие и давате от срам, например, или от някакво друго чувство, ако вие всеки път давате пари с конкретно чувство, вие с тези пари си купувате още повече от това чувство. Как се казва лайф в YouTube? Причината за всички проблеми, мисля, че се казваше. Изгледайте го. Стояна, сееш любов и знания, затова те обичам. Благодаря ти, Гери.
Цялата идея е, аз много пъти съм казвала, скоро ще излезе, той е моят дневник, който е по тази системата, в момента тече безплатния ми маратон на благодарността. Него го направих преди 4 години и точно с него събрах огромен брой почитатели и ще го направя и на книга с конкретни практики. Че ти когато даваш пари, винаги трябва да казваш, не аз харча, аз инвестирам. Аз инвестирам тези пари, те скоро с благодарност и любов и те скоро ще се върнат с, примерно, най-добри там благослови към мене. Пишете отзад на касовите бележки и ще видите колко бързо ще се подобри вашето състояние. Всъщност запишете се на новото обучение, защото там ще ви обясна за кармичния менеджмент на парите. То започва след няколко дена, така че побързайте. Вътре ще работиме точно за тая пирамида, архитектурата на личността. Вътре ще работиме за кармични преработки на рода, за регресия ще направим в минали ваши прераждания, тунел на времето, различни такива практики ще ви дам, за да установите защо вие имате или нямате конкретни неща и какво може да направиме. Кармични преработки, реални неща, как мога да променя, защото на вас ценност, ако не са ви парите, вие пари няма да имате, винаги ще избирате нещо друго. Ако вие имате вярвания, които противоречат с това, че Вселената е изобилна и аз съм достоен за пари, вие няма да имате пари. Това не е някаква мозъчна хирургия, нали така? То е близко до мозъка. Да даваме ли пари на просещи, много често ми се случва да ми искат пари добре изглеждащи хора. Вие си преценете, по принцип не сте длъжни да давате на никой. Ако давате, трябва да от изобилие и да не чакате да ви ги връщат. Пари на заем никога не даваме. Пари на заем не даваме. Ако трябва на човека пари на заем, да ходи в банката. Защото когато давате пари на заем, вие спирате собственото си благополучие. Когато давате пари на заем, вие ставате спасител за другия човек. Вие попадате в триъгълника на Карпман. Когато не ви ги върне на време, вие се чувствате жертва и после ставате агресивен. И се обръщате назад, т.е. това, че сте дали пари, ви става важен лайтмотив. Обръщате гръб на живота, който е учил констелации, разбира за какво става въпрос. И трябва да не даваме пари. Или ако давате пари, просто ги подарявайте. Давайте толкова, колкото може да подарите. Иначе си има институции, например банка се казва институцията, която дава пари. Защо вие ще давате пари на заем на човек, на който банката няма да му даде пари? Обяснете ми. Невероятна си Стояна, отскоро те гледам, купих си твоя дневник на самонаблюдението. Да, той е невероятен, пуснахме и аудио формат. Замете си ги всичките книги. Много е важна книгата за изобилието, за парите. Така, и книгата Силата на рода, защото вътре ги учиме тези ограничаващи вярвания въобще. Какво да пишеме на касовата бележка? Благодаря, че мога да си позволя. Не, пишете благодаря на Вселената. Инвестирах тези пари. В смисъл, никога не казваме харча пари. Казваме винаги аз инвестирам, защото инвестицията винаги се връща. Инвестирам тези пари и очаквам или скоро ще ми се върне десетократно. Благодаря, че скоро ще ми се върне десетократно. Значи взимате и на всяка една касова бележка пишете. Слава Богу, инвестирах. Благодаря на Вселената, че скоро тази сума ще се върне десетократно. Понякога се случва да иска някой просещ пари, за да се махне от нас, съм му казвала, че нямам. Привличам ли нещо? Не. Вижте сега, не си създавайте такива собствени заклинания. Нали знаете, например, черна котка, ако ви мине път, на какво е? Ние тук всъщност създаваме антипроклятия. Ако черна котка ви мине път, казвате, това е на пари. Ако щупите чаша, това е на пари. Ако разлеете кафе, това е на екзотично пътешествие и на секс. Ако ви се скъса нещо, това е на много пари. Така че, скъпи приятели, правете си ваши лични антипроклятия. Защото ние толкова сме свикнали да мислиме за такива някакви негативни, котка ще ми мине път, ако не знам си какво, не знам си що, правете си ваши. Казах ви, купете си тая книжка, вътре ги има тези неща. Дневника на вълшебствата, 27-дневна програма с симуронски практики. Първо ще умрете от смях, второ ще започнете да привличате изобилие и да формирате вълшебства.
Благодаря, прекрасна, Стояна, велика си, винаги ме улучваш. Да, аз съм тук. Ние сме общото информационно поле. Аз съм инструмент в ръцете на Бога, така че всякакви ваши въпроси, аз ги предусещам и ви ги правя на лайфове. Аз пиша руната на гърба, добре. А какво да правим с касовите бележки? Събирайте ги. Събирайте ги и благодарете. Направете си един буркан на Бога. И благодарете. Слагайте ги вътре и казвайте: Господи, благодаря, колко много пари имам и благодаря. Ето, мога да си купа това и това и това. Ако щупим ваза, това е на богатство и разкош. Да. Не само, и на много други неща. Вече знаете за зарядното, за портмонето. Това съм ви го казвал много пъти. Взимате едно портмоне, взимате едно зарядно. Ето го моето тук, почти винаги седи заредено. И слагате, цяла нощ го оставяте вътре в портмонето да се зарежда. И ще се очудите колко много пари ще имате. Не ми вярвайте, пробвайте и ще видите. Всичко е на пари, точно така. Англичаните имат поговорка: If you see a black cat, you have a good luck. Да, е така е. Всяка вечер си почивам с тебе и едновременно си зареждам с положителни емоции. Браво, Светле, сега започваме да зареждаме портофелите, купуваме си книгата Дневника на вълшебствата и започваме да правиме чудеса, защото вътре има такива смешни практики, които много ще ви помогнат вие за така финансово изобилие. И имам на YouTube канала Симорон за пари, Симорон за любов, Симорон за 27-мо число. Изгледайте ги, много са смешни. Вярно е, с портмонето страхотна практика, да. Аз заради и куфара ли зареждаш? Аз вече ви давах една техника, едни мои познати празни куфари взимат ги и започват да обикалят блока. И когато ги питат къде сте тръгнали, те казват: на околосветско пътешествие. И верно, заминаха на околосветско пътешествие в най-голямата пандемия. Смисъл, че трябва да е малко по-смешно, трябва да гледаме на живота, да се забавляваме, да не мислиме ние сме много духовни, нито пък да си броиме стотинките и да страдаме. Повече хумор вкарайте. Инвестирайте в знания, купувайте си книги, обучения и най-вече прилагайте тези знания на практика. Сега продължаваме. Втория закон, казахме, че това е причинно-следствената връзка. Всичко, което преживявате, е следствие на вашите мисли, думи, емоции и чувства. Няма как вие да посеете картофи и да извадите, примерно, рози. Напишете ми това, нормално ли е? Нормално ли е вие да очаквате, например, към някой да се държите негативно или да мразите парите и да мислите, че може да извадите много пари от работата, която работите? Напишете ми в коментар дали я разбирате, защото хората имат в народопсихологията, имаме такива поговорки, например: на каквото постелеш, на това ще си легнеш, каквото повика, от това се обади, каквото посееш, това ще поженеш. Моля, коментирайте ми дали го разбирате този закон, за да преминем към третия закон. Това е абсолютно вярно с куфара, да. Да, аз съм го пробвала. Това за куфарите и блока съм се смяла с глас. Ха-ха, ама верно. Хората обиколиха света, а вие се смеете, нали? Да, трябва малко по-смешно, по-забавно трябва малко. Не може само драми и страдания, нали така? Ще се усмихваме повече, ще се радваме на живота, нали? Затова сме се събрали. Енергийна сила, всичко е реципрочно. Точно така. Добре, скъпи приятели, препращайте лайфа, защото е много ценен, казахме. Повече хора да бъдат богати и щастливи. Най-малкото, което може да направите, е да препратите лайфа, да слушате с двете уши, а не от едното да влиза от другото, да излезе, нали така. Закупих си дневника за вълшебствата и започнах да я чета. Сега чакам с нетърпение 27-ми да стартирам ритуали. Точно така, супер. Добре. Закон номер 3, това е закона на материализацията. Това, което мислите, представяте си и преживявате, вие наистина ще го преживеете. Например, ако вие непрекъснато изпитвате ужас, че вие няма да имате пари, в един момент ще се окаже, че вие нямате пари, защото вие сте го програмирали с вашето състояние. Много пъти съм ви обяснявала, че не е само мисълта. Значи в повечето езотерични книги пише, че нашите мисли са материални, което не е вярно.
Искам сега всичките да се напрегнете и да се опитате да материализирате един слон. Ето тук в центъра на хола. Айде сега напрегнете се или материализирайте кафе. Мислете за кафе или мислете за слон или мислете за кола или за мъж. Напрегнете се с всички сили и да видим дали ще се материализира. Аз всяка вечер си зареждам портмонето и всичко е точно. Аз затова ви ги споделям безплатно, защото наистина нещата, които казвам, са проверени на 100%. Искам да ми напишете, като се съсредоточите, дали може да материализирате мъж, дали може да материализирате 1 милион долара. Напишете ми в коментар, защото хората, които пишат, че мислите са материални, те не осъзнават, че не мислите са материални, а всъщност комбинацията между мисли, между емоции и най-вече действията, които вие ще направите на базата на тези мисли, емоции и думи, те ще доведат постепенно до материализация на това, което вие мислите. Много си сладкодумна, да, прекалявам малко. Да. Розов ли? Да, Розов. Айде, искам да ми го снимаш, Маричев Филипова, снимай го и искам да го пуснеш в чата, който е успял Розов слон да материализира, да го снима в чата. Ставам и отивам при мъжа. А, това не е честно. Който има мъж, да не си представя мъж. Нещо друго да си представи. Добре, пуснете ми сърчице или плюсче, ако сте разбрали третия закон за материализацията, защото много важен е следващия четвъртия закон. Той ми е любим, тъй като много хора не могат да разберат защо с така и така ушки им спазват всичко, а нищо не им се получава. Добре, споделяйте лайфа, много е ценен, забавен и важен, така. Много е важен закона на намерението, че трябва да поискаш, трябва да поискаш, за да ти се даде, трябва да почукаш, за да ти се отвори. Тоест, ако вие не знаете закона за намерението и вие не поискате, тоест не направите крачка напред, на вас няма да ви се даде. Никой не може да предположи, че примерно в Пловдив, във Варна, в Бургас, живее една красавица в един блок, примерно, и там пише книги или прави някакви консултации, разбирате ли? Когато вие не поискате, не се проявите, не направите първата крачка, на вас няма как да ви се даде. Например, аз, за да започна да продавам книгите, трябва да изляза и да обявя аз каква книга имам. Разбирате ли? Да поискам вие да се свържете с мене и да я поръчате тая книга. Разбираме ли го това? Не, колкото и да се напъвам, мъж няма. Да. Ами не, на някой мога да му се получи. Ако има такива факири между вас, това ще бъде много весело. Моя слон е сив, ти си по класическите изпълнения. Аз слушам, пиша и мисля цял ден по задачите в NLP практики. И тък му си казах почивка и ето влизам тук и пак отново. Ето, това е Славена Бозовайска, много добър треньор, констелации и NLP от нашата академия, който е в Шумен. Тя, между другото, също като Гери и йога инструктор, може да се свърже. Откъде да знае доброто къде си, че да дойде при тебе? Точно така, почукай и ще ти се отвори. Значи, без вие да заявите това, което искате да ви се случи, няма как да стане. Ама не само да си го заявявате на мозъка, не само да пишете, вие трябва и реално, в реалната вселена да направите някаква крачка. Защото много от вас с тези медитации, с тези там се унасят в духовни практики, ама вие забравяте, че най-важното проявление е крачката в физическата вселена. Нали така? Например, аз ако искам много дете, аз трябва да си намеря мъж, с който да правя секс. Нали така? Или дори да е от донор, аз трябва да отида да ме осъменят. По същия начин е за абсолютно всичко. Тоест, ако аз искам нещо да се случи, първо го формулирам в главата. Изпитвам конкретно чувство, но след това правя конкретна крачка, за да може това да се материализира. Разбирате ли, скъпи приятели? Защото много от вас страдат. Аз съм толкова интелигентна, аз съм толкова умна, завършила съм 58 курса при не знам си кой и никой не ме търси. Еми няма и да те потърсят. Защото скромността е за хората, които си нямат други качества.
Ти ако си много скромен, тебе никой не може да те забележи. В момента скромността всъщност е качество, което ви ограбва повече, отколкото да ви помага. И всъщност, когато аз започна да се заявявам, аз какво искам, аз какво мога да предложа, на каква цена мога да го предложа, защо хората на мене точно да ми се доверят. Вие трябва да бъдете най-добрия си приятел. Вие сами трябва да направите първата крачка към света, за да може света да ви приеме. Много от вас сте обърнали гръб на света, сърдите се на света, обърнали сте се назад някъде, търсите в миналото не знам си какво, търсите си някакви оправдания и вие не може да се заявите. Пак казвам, почукай и ще ти се отвори. Ти ако не можеш да почукаш на някаква врата, Господ освен с твоите ръце може да ти помогне единствено чрез ръцете на другите хора. Помислете, кой може да ми помогне, откъде мога да поискам ресурс. Хората, между другото, изобщо не са лоши, каквото и да си мислите. Хората са много добри и хората много искат да ви помогнат. Стига вие да може правилно да взаимодействате с тях. Може и да е крица. Да, вие всички я цитирате. Благодаря ти, Илиан, че тази моята сентенция, че лява, крива, куца стъпка е много по-добре от перфектната крачка, която така и така никога няма да я направите. Стояна, ти ми върна радостта в живота. Благодаря ти, Светле. Търсим на боси обувките. Няма какво да търсиме. Да, знам, че всичко това са поговорки, обаче от собствен опит ви го казвам. Преди 5 години, аз ако не застанах зад себе си и да кажа, аз да се заява, аз съм този човек, аз съм завършила такива курсове, аз мога да ви обуча, аз мога да напиша тия книги, аз мога и не го правих всяка вечер, вие откъде разбрахте за мене? Напишете ми вие откъде разбрахте, че аз съществувам. Откъде разбрахте, че аз съществувам, разбирате ли? И в един момент вие се чудите, ама на мене, защо тук не ми чука щастието на вратата? Ми то не знае ти къде си. Ти ако не можеш да се заявиш, няма как да се случи, разбирате ли? В момента, в който вие заявите за себе си, застанете и сте готови да отстоявате себе си, защото в момента, в който се заявите, естествено, че има различни такива сигнали от Вселената, които се опитват да ви върнат на място, където сте били. Разбирате ли? Винаги, когато изведнъж кажеш, аз няма да съм малката част от пъзела, аз сега ще бъда голяма част на другия край на пъзела и системата, понеже винаги се стреми да за по-малко енергия да харчи, винаги първо се опитва чрез различни хора да ви върне там, където сте били. Защото така е по- безопасно за нея и по-енергоспестяващо за околните. Обаче вие, ако застанете зад себе си, продължите да се себе изявявате, в един момент количествените натрупвания водят до качествени изменения. И в един момент, ето, награда такава, награда онакава, продадени стотици хиляди книги, курсове, всичките курсове пълни, най-голямата Viber общност, най-голямата VIP група, най-голямото това. Точно за това, скъпи хора, ви казвам, бъдете най-добрия си приятел и се научете да се само заявявате. Аз знам за вас от Пламена, за нея ми каза сестра. Ми точно така. Нищо не е случайно в живота ни. Явно в нужния момент съм те намерила от статия в Жената днес. Ето, примерно, Жената днес ме поканиха за корица. Банкер спешъл ме поканиха за корица. Журнал за жената ме поканиха за корица. В момента, в последния брой на Forbes, Жена на върха, ме викнаха хората. Имам статия написана. Обаче аз не мога да стигна до тези издания и до тези статии, ако аз не съм се заявила преди 4-5 години. Съгласни ли сте? Вие ме виждате на Facebook, YouTube, тук виждам колко много коментари, Facebook, YouTube и така нататък. Но аз съм имала смелостта да си направя страница, да си направя YouTube, въпреки че всички ми обясняваха как има 1 милион книги за любов към себе си и вече има не знам си кой, дето ги разказват тия неща. Обаче искам да разберете, че хората идват при вас по вашата енергия, по вашата смелост, по вашата лична харизма. И няма значение, знанията ви казах са 10%. Всичко останало, вярата за себе си, обкръжението, обществото, което ще изградите, това всъщност е основата на това вие да имате успех в обществото.
Явно така, нищо не е случайно в живота ни да се срещнем с теб. Благодаря. Всекидневни действия. Точно така знаете какво преподавам. Който не е минал NLP, записвайте се. Който не е минал, аз съм Всемогъщ. Сега е момента с най-голяма промоция. Записвайте се. И в Финансовата академия ви чакаме, както и в моята VIP група. Разбира се, ще ви пусна линкове. Така, статията много ми хареса. Да, прекрасна е статията в Forbes. Аз много съм щастлива и снимката ми е много хубава там. Сега в Банкер Спешъл ще излезе нова статия в български предприемачи. Изобщо много голям интерес има. Но това нещо е с натрупване. Това не става за една нощ. Никой не ми звънна от тук на вратата. Ама ти е много хубаво момиче ли си? Ама ти имаш знания за коучинг и NLP и констелации? Дай да напиша една статия за тебе. Тоест, то трябва да е на обратното. Първо аз формулирам за себе си концепцията, кой съм аз. Нали? Това ви обяснявам по време на целия лайф. После установявам какви са моите ограничаващи вярвания и ценности, след което ги преработвам, слагам ги в правилната стратегия. След което аз започвам да правя действия всекидневни, които чрез натрупване всъщност водят до проявление, до международни награди, примерно, до това да сме фирма номер едно за миналата година и за тая година за образование изобщо в България. Това са гигантски неща, които аз преди 4-5 години не съм вярвала. 12 издадени книги за 4 години, бестселъри. Това е нещо невероятно. Явно и ние всички ни привлече и дойдохме при теб. Да, благодаря, Жана. Айде и по телевизията. Ми, много пъти съм била по телевизиите. В Евроком, в Хелт, тая здравната телевизия. Имам някъде около 10 предавания. Ама аз не търся публичност на всяка цена. В смисъл, вие сте моята публика. Аз до вас стигам много повече хора, защото вие самите препращате, отколкото по телевизията. Разбирате ли? Скъпа Стояна, кажи ми как точно се чувстваш, знаеки колко много хората обичат. Много добре се чувствам на крилета на любовта и аз много ви обичам. Аз съм в мисията си. Аз не мога да не го правя, защото с любов го правя това всичкото за вас. Добре, и продължаваме. Сега, петия закон, който е много важен, това е закона на пустотата. Ако искате да привлечете нещо ново във вашия живот, трябва да бъдете готови да се откажете от старото. Като тук включвам стария начин на мислене, стария приятелски кръг, който вече не ви служи, старите мисловни модели, старите блокажи, скритите изгоди, стария начин на действие, т.е. на нас ни трябват нови вярвания, нови действия, нови навици, може би ще се наложи да учите нови неща. Разбирате ли, това е много важно, защото, скъпи приятели, когато ние не сме готови да се откажем от начина на живот, който водим, който мислим, че ни е комфортен, ние не можем да направим крачката всъщност към новото. Защото зоната на комфорт всъщност е зона на некомфорт. Вие растете единствено извън тази зона, на която сте свикнали. Заплатата стандартна, къщата, в която живеете, човека, с който сте. Вие трябва да правите непрекъснато нови опитности и да учите нови неща, за да може всъщност да постигнете, да израснете до вашата мечта. Ти си като магнит и си много позитивна. Благодаря. Бъди жива и здрава. Важното е човек да вяра в себе си. Да, целият лайф на това е посветен. Да вярвате на себе си, да поставите под съмнение ти ограничаващи мисли и вярвания, които сте наследили от околната среда, да прецените кои са хората ресурси, кои са хората, които ви потискат и не са ресурс, и да направите план за вашата мечта и да започнете всеки ден да правите действия, за да може да го реализирате. Вече знаете, че дори никой да не вярва във вас, там стои Стояна и вярва във всеки един от вас. Наистина вярвам. Сега ще отговоря на някои въпроси. Ако имате още въпроси, пишете. Може ли да те поканя в моето училище за лекция към колегите и мен? Разбира се, да, пишете ни налично. Въпреки че аз другата седмица в Турция ще хода на лекции, после от 1 до 7 в Гърция ще ходим на море, но ще се разбереме. Сега, Мира пита, не живея зле, но не мога да си позволя повече. Защо много от вас получават добри заплати, обаче не могат да си позволят повече?
Това, скъпи приятели, е точно финансово ниво, на което вие сте свикнали да разчитате. Тоест, аз не мога да си купа екзотична почивка, нищо, че имам парите, защото някъде има хора, които гладуват и страдат. Колко от вас са го чували това нещо? Колко от вас, например, не могат да си позволят да отидат на почивка, защото вашите родители са болни, или защото сестра ви живее по-бедно от вас, или защото не е прилично ти да ходиш три пъти в годината на екзотични пътешествия, при положение, че вашите приятели, примерно, едва му оцеляват. Когато вие имате такива ограничителни вярвания, вече говорихме за тях, вие живеете в една кутийка. И вие всъщност изкарвате единствено толкова пари, колкото смятате, че е възможно и е важно и е достатъчно за вас. И е много важно вие да започнете да си позволявате малко повече. Тук ще ви дам едно упражнение. Просто започнете да си купувате най-хубавото от това, което може да си позволите, без да взимате заеми. Например, отивате в супермаркета и да кажем си купувате някаква туалетна хартия среден клас. Искам да си купите най-луксозната туалетна хартия. Или, например, купувате си някакво сирене, което струва там 15 лева. Искам да си купите следващия път сирене, което струва 25 лева, примерно. Тоест, разликата не е драматична. Вие няма да обеднеете, но вие лека по лека разширявате вашата финансова зона. Коридора на вашите финансови възможности. Лека по лека вие трябва да започнете, примерно ако до сега сте ходили на масаж за 50 лева, отидете на масаж за 70 лева. Тоест нещо малко по-скъпо си купете, защото вие по този начин се чувствате по-изобилен и по-богат човек. Вкъщи, примерно, винаги си купувайте най-доброто, което може да си позволите, дори да е по-скъпо, не само за храна, за интериор. Отидете на фризьор, който малко повече взима, т.е. вие лека по лека самостоятелно трябва да вдигнете вашите стандарти. Планирайте си една хубава ваканция. Дори да се откажете от кино, например, или някакви други неща, но дайте малко повече пари за хубава ваканция. Например, планирайте една година по-рано и спестявайте пари и отидете. Така вие ще се научите за себе си, че сте богат човек, че всичко може да си позволите, но просто ви трябва финансово разширяване. И най-интересното е, че колкото по-скъпи неща си позволявате, лека по лека започва, то не знам как става този процес, това е наистина като магия, това е от моята книга «Живей в изобилие». Там съм я дала цялата система, как ние да се разшириме финансово. Вие трябва да пропишете, например, какъв ще бъде моя живот, ако аз изкарвам три пъти повече пари. Къде ще почивам, как ще се обличам. Замете си я книгата, вътре го има описано много детайлно. И как лека по лека ние всъщност да дораснеме до това ниво на доход. Защото вие изкарвате толкова пари, колкото смятате, че са ви необходими. И когато започнете да харчите леко малко повече, вие ще видите как почвате да изкарвате повече пари. Защото идеята тук не е да се свиеме и как да спестяваме и да живее като мишка. Идеята е, че ние трябва повече да изкарваме от различни източници на доход. Вие като започнете да мислите, аз по какъв друг начин мога да изкарвам пари, например, мога ли да се запиша престояна на курса за треньори, да почвам да консултирам, мога ли да се запиша на констелации, мога ли да придобия нова професия, разбирате ли, лека по лека, вие трябва да започнете да мислите как да имам повече пари и да живея по-добре аз и моите деца. Замете си книгата за парите и се запишете в обучението за Академията за финансово изобилие. Там ще я дам цялата система. Кога човек не може да се реализира професионално? За да не може да се реализирате професионално, най-вероятно ви липсват някакви навици и трябва да се установи какви са тия навици, като навиците може да не са професионални. Може би ви липсват навици как да общувате правилно. Това на лична консултация може да ви каже. Изключително силно влияние, положително. До сега не съм срещала такъв човек като Стояна. Благодаря ти, Криси. Слава Богу, разкъсах веригите на тези ограничителни вярвания. Радвам се. Започнах да си купувам хартия мека. Ами, още по-луксозна има. Просто, наистина, позволявайте си малък разкош.
И ще се чувствате много по-добре. Грижете се за храната. Не е задължително най-скъпото да купувате. Пак казвам, аз не си купувам някакви супермаркови неща, въпреки че разполагам с доста финанси, аз цена парите си. Например, не бих дала 10 000 евро за чанта от изкуствена кожа, която е с някакви щампи, само да се вижда, че съм. В смисъл, не съм такъв тип. Това не ми е ценност на мене. Но за мен е важно екзотиките. Вие виждате, бяхме в Кения, бях в Бали, сега бях в Италия, аз непрекъснато пътувам. Това за мен е ценност. Затова ви казвам, че вие трябва да познавате вашата ценностна система и точно това, което е ценно за вас, да си го позволявате малко повече и единствено тогава може да бъдете щастлив човек. Точно те са ни проблем, ограничаващите вярвания. Така. Казвам си, аз съм богата. Точно така. Стояна, ти си невероятен мотиватор. В момента вибрациите са на макс. Абсолютно. Гледайте го отново лайфа, защото 100% сте пропуснали някаква информация. Заслужаваме най-добрия живот. Да. Родителите ми никога не са си купували евтина хартия, винаги скъпа, макар така. Аз винаги купувам качествена храна. Ами, добре, ям вкусно нещо, когато е на ефтино и на промоция. Добре, въпрос е на тебе, какви сте ценностните системи? Защото аз ти казах, за мен е ценност, например, ние имаме достатъчно пари, аз да карам чисто нов луксозен автомобил. Но за мен е, това не е ценност, за мен е, това е ламарина. Аз карам кола, която вече, нали, е на 2 години, карам джип. И не бих си сменяла всяка година колата да е чисто нов Мерцедес джип, примерно. Не, защото ги нямам парите, защото за мен е, това не е ценност. Разбирате ли? За мен е ценност зелената поляна отвънка, кучето Ричи е ценност за мен, децата, да съм в къща, и аз съм инвестирала да съм в къща извън София. Не, че нямаме апартаменти в София, имаме, но тук ми е, това ми е ценност. Пак казвам, когато вие осъзнаете коя е вашата ценност, кое е важното за вас, тогава вие може да бъдете щастлив, защото ще инвестирате точно в това. Няма да инвестирате в неща, които не са важни за вас. Разбирате ли? Например, виждате, че вашата приятелка си купува някакви обувки, които струват 2000 лева. Вие гладувате, за да ги купите същите обувки, но това, ако не е ценно за вас, вие щастливи няма да бъдете от това, че се обзавеждате с неща, които не са ценни. Искам да се запиша на курса за треньори. Да, ще ви пуснем линк. Октомври започва. Така, Стояна, може ли да се запиша на курса за треньори? Да, ще ви пуснем линк. Тухлите и тенекиите не са ценност. На някои хора са им ценност. За някои хора, примерно, комфорта, разкоша, те го разбират и е ценност. Защо мъж ще си купи, например, кола, която струва 200 000 евро? Нали, при положение, че може да си купи Volvo, там, което е втора употреба и струва 40 000 лева. Защото за него това е ценност. Или защо една жена, например, ще си купи крем, който струва 800 лева? Защото тя го свързва с красотата и за нея това е ценност. Разбирате ли, ние не трябва да съдиме хората, но трябва да познаваме себе си. Защото вие, ако не познавате себе си, всеки ви продава всичко, вие губите ресурс, време, пари и така нататък. И вие не сте щастливи, защото не сте си задоволили базовите потребности и базовите ценности. Пуснете ми сърчице или плюшче, дали го разбирате, защото много хора губят много голяма част от ресурсите си, без да осъзнават защо го правят това. И това нещо, защо не ме прави щастливо. Ценност ми е да ям качествена храна. Добре. Къде сте били в Италия? Ами, обикаляхме там тяхната ривиера. Бяхме в Амалфи, в Позитано, бяхме в Неапол. Имахме 30 години от завършването с мои съученици, се събрахме и супер изкарахме там. Много хубави снимки съм качила, може да ги видите. И клипче даже съм ви направила от остров Капри. Беше много хубаво. Изобщо годината е прекрасна. Много се радвам. Сега, следващ въпрос на Силвето. Има ли общо парите с енергията? Естествено, че има общо. Вашата енергия отива, пак казвам, в ниските вибрации. Там, където изпитвате горделивост, изпитвате обида, гняв, срам, вина, когато драматизирате, когато обвинявате, всичко това взима вашата енергия. И вие нямате сили и не може да видите възможности в околната среда. Затова е много важно да не се фокусираме върху проблемите, да не ги усилваме,
Фокуса на вниманието всъщност направлява къде вие отдавате енергия. Аз съм избрала за себе си да давам енергия, например, на децата си, на проектите ми, на нещата, които ме правят щастлива. Тоест аз съзнателно концентрирам моята безценна жизнена енергия къде да я дам. Съветвам ви и вие по същия начин да го направите. Имам такава книга, която се казва Енергия. Може да си я купите, за да разберете в дълбочина и с конкретни практики всъщност да увеличите вашата енергия. Следващ въпрос на Таня. Защо не си купуваме това, което ни харесва? Защото имате забрана, например, от вашето семейство. Може би имате вярване, че не трябва много да изпъкваш, внимавай какво ще кажат хората, дръж си парите, щастието обича тишината. Може би имате такива ограничителни вярвания и това ви пречи. Идвайте на курса и там ще ги отработиме в дълбочина. Ралица пита, защо чувствам вина? Чувствате вина, защото вие имате двойни стандарти. Вината означава, че вие сте възпитани в един стандарт. Например, трябва да си скромна девойка. Обаче, вие всъщност дълбоко имате друга ценност и искате да се изразите по друг начин. Например, аз искам да ме виждат хората, да съм красива, да се показвам, впечатляват ме някакви жени, дето парадират с тялото си. И аз им се възхищавам и искам да бъда като тях, но всеки път, когато се проявя, аз чувствам вина. Защото това е битка, вътрешен конфликт между два стандарта. Вече ви казах, че за вътрешните конфликти ще говорим повече как да ги отработвате на финансовата академия. Така че се запишете. Когато чувствате вина или срам, това означава, че имате вътрешен конфликт. Нито един, примерно, лъв в дивата природа не чувства вина за това, че е изял антилопа. Чували ли сте някой лъв да се чувства виновен за това, че е изял антилопа? Няма такова нещо, защото това е наша природа. Това е природата. Защо хората се чувстват виновни? Излязла съм с много къса пола или направила съм видео тук на Фейсбука или някой ми е написал нещо и аз се чувствам виновна, че съответствам или не съответствам или мене ме е срам. Защо се получава това? Това се получава, защото вие сте възпитани в един стандарт, а вие имате друг стандарт. Само, че не искам да забравяте, че когато вие чувствате вина, вие привличате винаги наказание. Вие сами привличате наказание от околната среда. Затова чувството за вина е най-безмисленото чувство. Това е инструмент за социално въздействие, който е измислено от обществото. В дивата природа няма такова чувство и вие трябва да работите с него. Замете си дневника на самонаблюдението, за да отработите вашите чувства. Запишете се на NLP, на Аз съм всемогъщ. Много може да говорим за чувствата, влезте в нашата VIP общност, мога да ви помогна, но на общ лайф няма как да дам техника, която на абсолютно всички да свърши работа. Просто искам да ви обясня откъде идва вината. Също така, ако вие непрекъснато се спъвате, ако непрекъснато търпите някакви дребни инциденти, ако някой ви драска колата или правите катастрофи, най-вероятно вие чувствате вина. Ако не сте били на констелации, запишете се, защото е много вероятно тая вина да не е ваша, вие да сте наследили. Не, понякога е наследена вина, аз съм длъжен на майка ми, например. А когато вие се чувствате длъжен на някой или чувствате вина, много често имате на физическо ниво дългове и кредити. Мила Стояна, мисля, че ставам зависим от като наркотик си. Най-чудесния... В Академия за треньори съм и имам чувство, че напрекъсто си зад мен. Верно е? Следа ви. Така, аз се страхувам, ти ме потикваш, мълчи, върви точно така. Излизай. Айде, няма време. Много те прегръщам. Благодаря ти, Галка. Много харесвам твоя израз и какво казах? Ами точно така, какво казаха хората? Всички сме отгледани с това. Какво ще кажат хората? Даже има такава поговорка японска, че стърчащия пирон, нали, го зачуква-чука. Но истината е, че това са мисли на поколението от миналия век. Ти в момента, ако мислиш както е мислила твоята майка и баща 50-те години на миналия век, ти живееш техния живот, ти не си се адаптирал. Ти не можеш да живееш живот в момента изобилен и богат, ако чувстваш вина или срам или страх. Няма как да стане. Ти сам се самосаботираш. Затова, скъпи хора, просто направете крачка и излезте. Нали ви казах закона на проявлението и на намерението?
Почукай, за да ти се отвори, направи крачката. Хората, каквото и да кажат, хората изобщо много по-малко говорят за вас, отколкото вие си мислите. Вие от егоизъм смятате, че сте толкова важен в живота на хората. Никой не си мисли за вас. Хората мислят за себе си, по-скоро мислят вие какво мислите за тях. Тук гаранция ви давам. Така, благодарение на тебе от тази година започнах да заделям 10%. Чакайте, че нещо тук обърнахме камерата. Да, 10% от всеки доход. Така, който получавам и съм благодарна. Точно така, заделяйте, естествено и за вас. Значи 10% заделяме, 30% харчиме за удоволствие и останалото, каквото Господ дал. Така. На мен е любимото ми е здравей, как съм. Да. Просто хората наистина мислят за себе си. Никой не мисли за вас. Или ако мисли за вас, то е сега да поговорим малко за теб. Какво мислиш за мен? Нещо такова. Мила Стояна, много глезотийки си позволявам. Много харесвам халкидики. Знам, че съм наследник на хора от тази местност. Мим супер. Аз винаги сбъдвам мечтите си. Айде! И аз винаги ги сбъдвам моите. Добре, скъпи приятели, налично консталации правите ли? Сега лятото няма да правя. Вече не записвам консултации и консталации, защото лятото съм си с децата. Пресуят ми много пътувания. Тук международните награди в... къде бяха? На Марина Диневи на международните награди ще ходиме. Сега първо отиваме в Турция, после в Гърция, после на нашото море. Много пътувам лятото и не правя... Но констелации, консултации с жени, главния коуч може да си запишете. Възпитанието срещу нашия стандарт, чувство за вина, точно така. Трудно изкарване на парите може ли да бъде повлияно от рода ми? Естествено, от кой да бъде повлияно? От мен е ли? Вас ви е възпитавал рода? Това е първо. Второ, вие сте видяли нагледно, че за някой това е било много трудно. Това са ограничаващи вярвания, го отработваме в финансовата академия, заповядайте. Така, ценностите са важни. Добре, скъпи приятели. Искам да ви благодаря, че бяхме тази вечер заедно. Пуснете ми едно сърчице и ми напишете доколко е полезен този лайв за вас. Напишете какви други теми искате да направим. Аз винаги имам много информация за вас, нови практики. Така че, Стояна, в тебе виждам един бъдещ Дипак Чопра. Да, разбира се, защо не. Споделяме лайфа, абонираме се за YouTube-а, искам да го изгледате как ние блокираме живота. Запишете си го този лайф, го изгледайте задължително. Другия лайф, който да изгледате е защо не ми върви, мисля, че се казваше там, за горделивостта, много ще бъде полезен за вас. И отново да ви поканя, аз съм Семогъш, последни два дена на цена 129 лева за 30 лекции и практики. Финансовата академия започва скоро. В ВИПа се кандидатирайте, защото там получавате за 880 лева, освен едногодишна подкрепа, поддръжка, 50 видеа от самия ВИП, който е проекта за цяла промяна на живота, още 16 маратона за 880 лева. Това си е подарък, може и разсрочено да платите. Вълшебна вечер на всички, прекрасен уикенд, скоро ще бъдем заедно отново.